еще какво? Мило. Риба. На 6 март отбелязваме Деня на логопеда. Целта е да се насочи вниманието на обществото към нарушенията в речта и в комуникативните умения. Да се популяризират правата на пациентите с такива нарушения и да се повиши интереса към професията на логопедите, с помощта на които речевите проблеми биват преодолявани, а качеството на живот на пациентите – подобрявано. Празникът стана повод за среща между теорията и практиката в лицето на студентите от специалността логопедия на Варненския медицински университет и логопедите от Логопедичен център Варна. На българските логопеди, на моите колеги, мога единствено да пожелая много здраве, естествено, успехи и възрожденски дух, за да помагаме на тези, които имат нужда от нас. Специалността логопедия е една от най-новите и заедно с това най-търсените специалности, които предлага Факултета по обществено здравеопазване на Варненския медицински университет. Причините да избера логопедията са много, но една от основните беше, че видях нещо различно и нещо ново. Просто специалност логопедия привлече вниманието ми в списъка със специалности и реших да рискувам и определено не съжалявам за избора си. Предизвикателство ли е обучението по логопедия? Да, определено е предизвикателство, защото ние сме първите, всички погледи са насочени към нас и ние проправяме пътя на специалност логопедия в Медицинския университет Варна. Когато избираше логопедията, имаше ли представа какво те очаква? Ами честно казано, не очаквах да е толкова трудно, но съм доста удовлетворен всъщност какво представлява специалността, тъй като беше нещо, което аз дълго време се утах и търсех, а именно специалност, която да комбинира психология, медицина, педагогика и в същото време да ти дава доста алтернативи за самостоятелна работа. Сега доволен ли си от избора? Да. Вече две години по-късно смея да кажа, че съм изключително доволен от университета, от преподавателите и като цяло от всичко, което се случва със специалността. Изключително интересно е. Не очаквах, наистина не очаквах. Срещам се с толкова добри специалисти. Преподавателите са изключителни хора и определено има какво да научим от тях. Много съм щастлива. 6 март е ден на логопеда. Възприемате ли го вече като ваш личен празник и въобще какво е отношението ви към този ден? Ами да, започвам да го възприемам. Много съм развълнувана. Постоянно си мисля за бъдещето. Надявам се и аз един ден да стана добър специалист и да мога да бъда максимално полезна за пациентите си. Не съм завършил логопед, но ми е доста радостно от самия факт, че съществува такъв ден, в който се отбелязва работата на логопеда, тъй като все още има хора, които не са много запознати какво представлява, с какво се занимава логопеда и всъщност да не пропусна да кажа, да честитя празника на всички логопеди, които са не само наши колеги тук, но и в цяла България. А защо преди няколко години избра логопедията? Аз първо започнах да уча неформално образование в София и там случайно попаднах в един от класовете, в които участвах, на детенце с аутизъм и просто стоях и го гледах и си казах, не съм на правилното място, прибрах се тук във Варна и така се случи, че отворих специалността и изобщо не се замислях и се записах веднага. А сега вече 2 години учиш тази специалност, доволна ли си от обучението? Дори прекалено доволна, интересно ми е, ходя с желание. Харесвам колегите си, харесвам преподавателите, харесвам университета като цяло и гледам да съм дейна и да мога да помогна с каквото съм способна. След 2 години предстои първите млади логопеди да се влеят във вашите редици. Очаквате ли с нетърпение нови попълнения? Разбира се, защото все-таки екипа, който ръководя от известен брой години, и ние порасваме. Така ли иначе ще дойде ред, където трябва някой да ни замести. И много се надявам и искрено желая да бъда достойни деца и бъдещи логопеди, защото структурата, в която работя толкова време, такава е заварих с традиции, качествени хора, готови да помагат и много се надявам, че съм успяла да го предам и на колегите. Та искам тези, които дойдат по същия начин да поемат структурата. Няма да бъда честна, ако кажа след като дойде време и аз да я напусна, няма да ме интересува какво се случва с друг. Така че желая им успех и да, очакваме ново качествено попълнение.
Ако трябва да дадеш съвет на настоящ кандидат студент, който не е сигурен точно към каква специалност да се ориентира, какво би го посъветвал? Ако вярват в силата на думите, тук са на правилното място. Искаме да пожелаем на всички наши преподаватели и колеги честит празник!